DSM 5 плюс, веднага ляв 5 къс. DSM 5 плюс, веднага ляв 5 къс. Ляв 5 къс. Веднага DSM 4 плюс, 4 къс. DSM 4 плюс, 4 къс. Веднага ляв 4 плюс къс. Ляв 4 плюс къс. Отвори за ляв 4 плюс къс. Бърз в 6. Ляв 4 плюс къс. Бърз в 6. 200. Ляв 5 плюс къс, 6 къс. Ляв 5 плюс къс, 6 къс, веднага 10-6. Ляв 5 плюс къс, 6 къс, веднага 10-6, 150. Ляв 5 плюс къс, 200. Ляв 5 плюс къс, 200. 10-5 плюс, 100. Ляв 4 плюс къс, бърз. Ляв 4 плюс къс, бърз. Веднага 10-4 плюс къс. 10-4 плюс къс, 200. Ляв 6 къс, веднага 10-4 плюс къс, бърз, S6 къс. S6 къс, веднага 10-5 плюс, S6 къс. 10-5 плюс, S6 къс, 150, 10-4 минус къс, веднага ляв 4 плюс къс. Веднага 10-5 минус къс, веднага ляв 3 плюс къс, веднага 10-3 къс. 10-3 къс, 50, ляв 4 плюс къс, 100. 10-2 плюс, веднага ляв 4 къс. Ляв 4 къс, 20, 10-4 плюс къс, 10-4 плюс къс, веднага ляв 4 плюс къс, бърз, 50, 10-5 плюс къс, 300, 300, 10-6 дълъг, 200, 10-6 дълъг, 200, 10-5 минус къс, 10-5 минус къс, 150, 10-6 къс, веднага ляв 6 къс, 300, 300, ляв 4 плюс къс, бърз, 300, ляв 4 плюс къс, бърз, 300, 300, ляв 5 минус къс, спирай за шикан. Ляв 5 минус къс, спирай за шикан. Шикан, 300. 300, ляв 5 минус къс, спирай за ляв 4 плюс къс. Ляв 5 минус къс, спирай за ляв 4 плюс къс. Ляв 4 плюс къс, 300. 300, 10-6 къс, 200. 10-6 къс, 200. 10-4 плюс къс, бърз. 10-4 плюс къс, бърз, 200. Шикан, 150. Шикан, 150. 10-6 къс, 200. 10-6 къс, 200. Ляв 4 плюс, бърз. Ляв 4 плюс, бърз, 200. 10-5 минус къс, 300. 10-5 минус къс, 300. 300, 10-4 плюс къс, 300, 10-4 плюс къс, 300, 300, 10-5 къс, 300, 10-5 къс, 300, 300, 10-6 къс, веднага ляв 4 плюс къс, бърз, ляв 4 плюс къс, бърз, 300, 300, ляв 6 минус къс, 300, ляв 6 минус къс, 300, 300, 10-6 къс, 200, 10-6 къс, 200, 10-6 къс, 10-6 къс, отвори за 10-5 плюс, много дълъг, 10-5 плюс, много дълъг, 300, 300, ляв 6 дълъг, в ляв 4 плюс къс, бърз в 6, ляв 6 дълъг, в ляв 4 плюс къс, бърз в 6, ляв 4 плюс къс, бърз в 6, 300, 300, 10-6 къс, 100, 10-6 къс, 100, ляв 6 къс, ляв 6 къс, 100, 10-6 къс, 10-6 къс, 300, 300, 10-5 плюс, спирай за ляв 2, 10-5 плюс, спирай за ляв 2, ляв 2, 100, 10-2 плюс къс, веднага шикан, 10-2 плюс къс, шикан, 500. Нищо. 500. Ляв 6 къс, спирай за шикан. Ляв 6 къс, спирай за шикан. Шикан, 800. 800. Ляв 4 плюс къс след превала, 200. Ляв 4 плюс къс след превала, 200. Ляв 4 плюс къс след превала, 200.
ляв 5 плюс къс 500. Ляв 5 плюс къс 500. 500. Десен 4 плюс къс бърз 150. Десен 4 плюс къс бърз 150. Десен 4 плюс къс бърз. Десен 4 плюс къс бърз 200. Десен 64 минус къс сечи финал. Десен 64 минус къс сечи финал.